Добър вечер! Тази нощ ще е ясно и почти тихо, а утре на Великден ще е слънчево и топло. Виждате, след обяд температурите ще са много приятни, между 18 и 23 градуса. Малко по-низки ще са само край брега на морето. Вятърът ще бъде слаб от изток. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Слънце ще има и в планините. След обяд над Билата ще се появят купести облаци, но превалявания не се очакват. Вятърът ще е слаб от юг-югоизток, като едва към края на деня в най-западните райони ще започне да се усилва. Днес над Адриатическото крайбрежие и Гърция се задържа слънчево, но в североизточната част на полуострова беше облачно, доста по-хладно на места и преваля. Утре на полуострова ще е слънчево и топло. По-късно през деня от запад ще се заоблачи и до вечерта в северозападните райони ще завали дъжд. Слънчево и най-топло беше днес на централното Средиземноморие. В останалата част на континента на много места преваля. Дневните температури в Западна Европа бяха едва около 10 градуса, което е доста хладно за сезона. Утре времето там, както и в Централна Европа, ще е облачно и дъждовно. В Алпите ще вали сняг. В района на Северна Италия се очаква да паднат интензивни валежи. У нас понеделник времето ще е топло и слънчево с максимални температури около и над 20 градуса, малко по-низки по морския бряг. По-късно през деня над Западна България обаче ще се развие купесто дъждовна облачност и ще завали дъжд. Във вторник и сряда превалявания вече ще има на много места, а дневните температури ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!